Здравейте! Казвам се Виктория Танасова и съм посещавала школа по актьорско майсторство. Имам опит пред камера за няколко български продукции. Също така съм участвала в няколко театрални пиеси. Говоря свободно английски език и съм практикувала няколко различни спорта, като художествена гимнастика и балет. Ще се радвам да работим заедно. Благодаря ви!